Здравейте, приятели! Ще чакам да се включи и да си поговорим за новите ни разкрития в съдебната система и на какви безобразни решения се натъкваме. Разбира се, голяма част от тези съдебни решения продължаваме това, което съм ви обещал, че ще правим разбор сълта и неделя на случилото с това, което ни сервираха нашите власти мъщи от държавната и съдебната власт. Така, правим на едно брутално съдебно решение на Бургаския апелативен съд, което последва на едно решение на Несебърския районен съд. Спомняте си, преди 2 години имаше един случай, в който ритна камериерка в Слънчев бряг. Случай, който след малко ще ви покажа. И случай, който трябваше да бъде следен от медиите и тези така наречени политолози, общественици, които канят всеки ден едни и същи, за да ни манипулират, трябваше да говорят именно по този случай. Как този въпросния швед Сундберг, доколкото си спомням беше името, получи административна глоба за деяние, което всъщност представлява средна телесна повреда, включително и хулиганство с особена дързост. Една изключителна дързост и цинизъм. Съдебното решение от 2017 година е на районния съд в Несебър от съдия Йорданка Майска. Съдия Йорданка Майска нашумя с така наречените заменки през 2008-2010 година, когато бяха разкрити доста златни имоти, които бяха разпределени на съдии в районен съд Несебър. Това съдя Симеон Михов от Бургаския окръжен съд и съдя Йорданка Майска, Теренция Иванова, които са получили незавишени на едни смешни цени златни имоти на Черноморието. Говорим за имоти на първа линия в Несебър и в Равда, които последствие те са ги са разпоредили с тях на трети лица, което е попречило на основа собствениците да упражняват правата си, тъй като срещу трето добросъвестно лице не могат да предявят правата си за връщане на имотите. Тоест, това е една схема за ограбване на имоти. Така, тази съдия е съдия. Сега ще ви покажа Йорданка Майска Иванова, Теренция Иванова, която е постановила този съдебен акт, с който е освободен от наказателна отговорност въпросния швед и му е наложила и смешно административно наказание, което не е само заслуга на Йорданка Майска. Така, сега ще ви покажа точно за въпросните съдии, как са придобили имоти на първа линия на Черноморието. Сега ще ви покажа. Само да започнем. Ето. Разследване на ТВ7 откри, че председателят на Северски районен съд Йорданка Симеон Михов, който в момента е в Бургаски окръжен съд, са получили право на строеж от общината, именно върху спорния терен на Националната спортна академия. Това се случва няколко дни, след като общината актува земята от 120 декара като частна. Двамата магистрати получават право на строеж квадратни метра срещу сумата от 9354 лева за съдия Майска и 9486 лева за съдия Михов. Година по-късно
правата си на строеж на частни лица, които построяват жилищни блокове, а НСА завежда дела в Несебърския районен съд за собствеността на същите вече застроени площи. Делата в Несебърския районен съд приключват в полза на частните собственици, а не на държавата в лицето на Националната спортна академия. Двамата магистрати не бяха намерени за коментар. Откри, че и съдия Майска и съдия Михов са гледали дела на реститути, които са претендирали, че имат имоти в същия район. И решението на съдиите са били в тяхна полза, а не на Националната спортна академия. Това е на председателя на Общинския съвет, 131. Да. А тук един друг бивш кмет и заместник кмет дълги години, общински съветник, има възстановени 5 декара и 400 в тази Борова гора. Ето ви, например, така, една страница. Продължаваме да си говорим за това, че грешката много пъти се оказва вярна. И въпросните съди придобиват такива имоти и същата съдя Йорданка Майска пък е имала влог от 150 000 лева в КТБ. Ето, сега ще ви покажа. Ето. Несебър прави впечатление имотното състояние на съдя Йорданка Майска и Евтеринци Иванова с малко 5000 лева. Става въпрос, статията е за КТП се оказа банка и на магистратите. Така. Откъде според вас въпросните съдии притежават такива скрупни суми? Ето как. След като Несебърския кмет тогава имоти на Национална спортна академия, спорни имоти в полза на въпросните съдии, които пък преди това са гледали дела и са ги присъждали в полза на близки до същото община на Несебър лица, а не на Национална спортна академия. После за благодарност от това несправедливо решение, което са взели те като магистрати, получават имоти от 700 квадратни метра парцели за 9000 лева. Които, знаете, че една тоалетна не може да си купи човек за такава сума. Да не казвам, че найма за сезона на една тоалетна в Слънчев бряг е толкова. Същи въпросите съди и после придобиват, после гледат и дела между Национална спортна академия и си ги присъждат в тяхна полза, за да разберете за каква съдийска мафия става въпрос. И същата съдия Йорданка Майска е постановила съдебен акт, с който е освободила от наказателна отговорност въпросния швед. Сега ще ви покажа за който предполагам, че много хора се спомнят за този случай. Но тъй като явно в България всичко се решава с под масата и с пари, ето, сега ще ви го покажа въпросния случай, за който получава въпросния швед, получава нищо, получава една глобичка. Една глобичка. Вижте го. Тук се разговаря явно с въпросната жена. Вижте сега, като се наведе, какво ще направи въпросния швед. Вижте. Ето за това. Ето за това нещо. Въпросната съдийка Йорданка Майска, Несебърския районен съд, получава, му дава 4500 лева глоба, без затвор, без въобще въпросния господин се води дори осъждан за това нещо. Това е административна глоба. Това е абсолютно незаконосъобразно решение, несправедливо и според мен мотивирано финансово. Те постановяват този съдебен акт. Прокуратурата вместо да повдигне обвинение за хулиганство и нанасяне на средна телесна повреда, защото видяхте, ще ви покажа какво искате, че въпросната жена изпадна в безсъзнателно състояние, което според
съдебната практика и според закона е средна телесна повреда, тъй като е в състояние временно опасно за разстройството на здравето, което е довело до временна опасност за живота. Това се квалифицира като средна телесна повреда и няма възможност да бъде освободен от наказателна отговорност до 6 години затвор и същото е и тежко престъпление по НК, пък при квалифициращи обстоятелства като хулигански подбуден, както в случая че се изразява една необвързаност с обществените порядки, че е над тях и въпросния ще иш да получи една приятна. Но тъй като прокуратурата на господин Цацаров, вече на господин Гешев, който ходи и обикаля села и паланки да им обяснява как ще се бори с олигархията, ма ще се бори само срещу едната фракция на олигархията, която конкурира го издигнала, т.е. тази, която защитава ГЕРБ, същата прокуратура е повдигнала само обвинение за лека телесна повреда по хулигански подбуди. Без въобще да има, без да е повдигнато престъпление за хулиганство с особена дързост и с проява на особен изключителен цинизъм. Ако бяха повдигнати тези обвинения, този въпрос нямаше как да се измъкне с присъда от 4000 лева глоба. Административна е. Но тъй като прокуратурата, знаете, че това е най-слабото звено в съдебната система, многократно съм го казал, и съм казвал, че според мен има два варианта, или да бъде почти всички са актове на прокуратурата да могат да бъдат обжалвани пред съд в досъдебното, по време на досъдебното, да бъде извадена от съдебната власт и да няма този авторитет при съдебните дела. Затова прокуратурата според мен не трябва да бъде част от съдебната власт или трябва да бъде силно ограничена като правомощие като правосъдни правомощия. Т.е. нейните актове да могат да се обжалват. В случая дори основно, особено актовите, които са връзка с привличане като обвиняем и започване на наказателно производство за определено престъпление, следва да бъдат, да има възможност да бъдат обжалвани пред съд, където но наказателно производство, което един път погрешно е било започнато за престъпление и не е било повдигнато обвинение за тези престъпления, които са извършени, следствие съда няма как да постанови осъдителен съдебен акт за обвинение, което не е било повдигнато. Прокуратурата на господин Цацаров не е повдигнала обвинение срещу въпросния швед и той се освобождава от 4000 лева глоба по административен ред, наложена плюс това. Смешна история, защото всеки юрист, който малко, поне малко е чел и е гледал този видеоклип, който в момента показвам отново, знае, че извършеното деяние не е лека телесна повреда по хулигански подбуди, а съставлява средна телесна повреда, извършена по хулигански подбуди и в реално с престъпление хулиганство с изключително изпроява на изключително на дързост и цинизъм. Престъпление, което се предвижда до 5 години лишаване от свобода, а за престъплението средна телесна се предвижда наказание от 2 до 10 години лишаване от свобода, а в този случай нямаше да се стигне до постановяване на смешна административна глоба срещу шведа. Прокуратурата след това. Какво се случва след това? Прокуратурата внася предложение за освобождане от наказателна отговорност на въпросния швед. Освобождава веднага от наказателна отговорност, въпреки че има процесуалната възможност да прекрати съдебното производство и да върне делото за оправяне на грешки в обвинение, че е нарушен закона при изложената фактическа обстановка. И затова съда въобще няма какво да се оправдае да казва, че когато му внесат предложение за освобождане от административна отговорност и те задължително трябва да го освободят от административна отговорност. Не, те имат възможност да върнат делото на прокурора за оправяне на грешките в обвинителния акт и особено по законосъобразност за прилагане на правилния материален закон. Имали са възможност, но съдя Йорданка Майска, Теренция Иванова, която, както ви казах, е придобила 700 квадратни метра парцел
за 9500 лева, който после е продава, сигурно за милиони, и която има 150 000 лева сметка в КТБ, не знаем откъде, сигурно е спестява от заплати, само че ако сметнем колко години трябва да е спестява и да е живяла на фотосинтеза, за да спести 150 000 лева, при положение, че средната им работна заплата на съдиите в районен съд са около 3000 лева. 35 години трябва да е живяла на фотосинтеза въпросната съдийка. Да не говорим, че съдийските заплати не бяха винаги такива. Дори и дяда има дълъг опит, те преди това ниски. Както и да е, никой не вярва. Предполагам, че няма глупа и хора от вас. Знаете, че когато се придобива имот за милиони, на цената на найема на една тоалетна в Слънчев бряг, нещата не са точно както са представени в документацията. И въпросната съдийка му дава глоба, вместо да бъде осъден за тежки престъпления и да остане дълго в български затвор. Освен това, въпросният съдя Светлин Иванов от Несебърския районен съд го освобождава под гаранция веднага, след като му внасят предложението за освобождаване от наказателна отговорност, въпреки че съгласно закона и многократно са го прилагали, защото аз съм свидетел като юрист, че в съдебна фаза за задържането. Тоест той е бил задържан в досъдебното производство, приключил досъдебното производство, вкарал се в съда и когато делото се вкарва в съда, няма срокове за задържане. Поне по българския закон. Има някакви стандарти по Европейския съд правата на човека, но аз лично съм свидетел, че нито един национален съд не ги спазва, освен ако не е взел пари под масата преди това и почва да се търси причини, срещу които да освободи задържание. Въпросният швед, вместо да бъде освободен, е следвало да остане задържан в неговото деяние, най-малкото и с оглед на генералната превенция, да се даде пример на останалите членове на обществото и най-вече на останалите туристи, които идват от Швеция, че не могат да идват да ритат камериерки, безпричинно, както ви показах преди малко, ако искате пак ще ви покажа. Вместо да покажа това, те им показаха точно обратното, че всеки може да дойде от Швеция, да се бие тук, който си иска. И 4000 глоба в Швеция, това е надника за няколко дена. Мислите ли, че има някаква индивидуална превенция спрямо въпросния швед с тази глоба, той да има някакви задръжки да извършва такъв вид деяния, или пък другите туристи от Швеция ще имат какво се последва след, въпреки изключителния отзвук, изключителния обществен отзвук и изключителното обществено недоволство по този случай. Въпреки всичко това, колко са брутални, виждате ли колко са брутални тези съдии, които си мислят, че след като са кютнати там на трона и мислят и могат да решават с пръст съдбите на хора, си правят каквото си искат, въпреки общественото мнение, въпреки обществения отзвук, въпреки обществените нагласи. Те освобождават този престъпник от административна отговорност и му дават административно наказание. Въпреки че законът, аз съм свидетел и аз съм потърпевш всъщност, защото за случая, в който беше в Асеновград, където организирах протеста срещу исламистите, които прибиха децата от местния клуб за гребане, въпрос тогава, след като му бях ударен от оператор на BTV, абсолютно очевадна провокация, след малко ще излъча, да видите, че говоря с факти. Въпросният е, след като аз съм бил реагирал, явно не знам, напсувал ли съм го, или може дори да съм го бил наплюл, и мен ми повдигат за това наплюване и напсуване лека същото обвинение, което е на този швейганство. За да не може да бъда освободен от наказателна отговорност, въпреки че не съм ги извършил, но при установяването, защото те ще решават, нали, аз виновен,
Те им вдигат две обвинения. Тоест аз моите обвинения са двойно по-тежки от тези, които на този швед. Сега ще ви покажа и можете да се направите поставката, разбира се. Сега ще ви го покажа, тъй като всичко трябва да се знае. И въпрос няма. Ето го. И тук, за това нещо. Ето, се вижда тук, че е фалшификация. Но сега ще покажа целият запис, който сега ще започне. Ето се вижда, че ето тук вече с Photoshop имаме кръв. Но при това, при оригиналния клип се вижда, че няма такова нещо. Ето вижте, с Photoshop е направена някаква кръв. Ето го случая. Сега ще го видим отблизо. Тук, нали, вече се вижда, че е фалшификация. При свалянето на камерата после се вижда, че няма рана, няма нищо. Но, господина... Но е тук по-бавно. Ще направим съпоставка и с... Така, а другото, което е, това е случая вече на шведа, да направим съпоставка. Ето го, виждате, нищо не е направила, чисти си, изпълнява се задълженията, нещо си говорят. Тя нито му сблъска чантите, както на оператора на BG. Ето вижте сега какво ще е. Препадна. Изпадна в безсъзнание. И ще го гледаме, ако трябва и 100 пъти това нещо. Защото Йордан е 1000 лева глоба на този тип. А това е, според мен, една брутална съди, която явно си мисли, че като е кютната на тон на трона и е несменяеме, може да... За мен няма абсолютно никакво съмнение, че срещу пари е дадена такава смешна, то не е присъда, защото той е освободен от наказателна отговорност. Ето, виждате, този човек в момента е обвинен на половината от това, което аз съм обвинен, за ето това. Ето това. Продължаваме си говорим за тази съдийска мафия. Шумно и за съдии от Бургаския окръжен и Бургаския апелативен съд. Очаквайте ни другата седмица, продължаваме с разкритията. Сега да завършам. След като е бил освободен от наказателна отговорност, мисля, че е доста интересно това нещо, да видите двойния стандарт в българската съдебна система, който е очеварен и смешен. Наистина е смешен. На въпросната госпожа, на пострадалата жена, и присъждат 18 000 лева обезщетение на първа инстанция, на втора инстанция съд намаля обезщетението до повече от половината и присъжда тя, битата жена, да плати 3 000 лева
разноски на въпросния побойник. По делото, по гражданското дело, което тя е завела за вреди. И това е всичко и произлиза от на районна прокуратура в Несебър да ни повдигне правилните обвинения и да предложи да бъде освободен от наказателна отговорност. Защото ако този човек не беше освободен от наказателна отговорност, ами беше съден по наказателния закон, а не да му се повдигат само едно от двете обвинения и то само за лека, а не за средна, което го е осъществено в въпросното деяние, тогава той ще да бъде съден в съдебно дело и иска, който го пострадалата жена камериерката от Слънчев брак, ще да бъде заведен в наказателното дело и тя нямаше да удължи разноски на въпросния швед, побойник. Само че те вместо да го заведат дело по общия ред, те му предлагат за освобождане от наказателна отговорност, по бърза процедура, той е освободен от наказателна отговорност, наложена му глоба 4000 и тя трябва да води по общия граждански закон, по ЗЗД отделно дело, по граждански закон да плаща такса 4% от интереса на тя е завела и за 50 000 лева, т.е. 4% от 50 000 лева, нали знаете колко са? Аз мога да смятам. Т.е. тя е платила 2 000 лева, за да започне делото. Освен това ще плати 3 000 лева на въпросния швед за разноски по делото. Стават 5 000 лева, които тя е дала. Освен това тя е платила и адвокатско възнаграждение за нейния адвокат, още 1000 лева, стават 7 000 лева, тя е дала разноски по делото и присъждат 9 000 лева, т.е. тя ще получи 2 000 лева, а въпросният швед ще получи 3 000 лева разноски. Къде се е чул и видял в дело на две инстанции той да похарчи 3 000 лева за разноски? И това имайте предвид, че това е върху неуважената част от иска, върху неуважената част от иска. Тоест, той е пледирал не за 3000 лева, тоест той е приложил към съда, към Бургаския апелативен съд 5000 лева. И Бургаския апелативен съд е признал този лист за разноски, като аз лично съм свидетел, а на мен не са ми били признавани разноски от 700 по наредбата за минималните разноски. В дела, които сме водили с адвокат Петър Николов про боно, за обществена полза, съдилища са отказвали да присъдят разноски на адвоката. Съждат 5000 лева разноски му признават за някакъв си смешен из 10% от претенцията, те му признават за разноски. И знаете ли какво? В сайта на Бургаския апелативен съд не е публикувано това решение. Решението, с което са намалили обезщетението на жената, не е публикувано на сайта на Бургаския апелативен съд. Днес съм подал сигнал до инспектората на Висшия съдебен съвет, както и до всички посолства, европейски комисии и така нататък. Всички адреси са дадени на сайта на Солидарност, мисля, че с една организация, с която работим заедно. И знаете го, те са читави хора, борят се с несправедливости, особено главно в съдебната система и особено в заповедното производство, което знаете, че много хора бяха потърпевши. Не бяха уведомявани длъжниците, изведнъж им издават изпълнителни листове и съдя изпълнителя идва, им чука на вратата. Това законодателство да се промени, ние работим заедно в тази насока. Но, за да ви направите една съпоставка, какъв двоен стандарт и как на себе си, какви обезщетения си присъждат на себе си съдиите,
както шефката на НАП си гласуваше заплата да бъде увеличена, както и депутати си гласуват да си увеличават заплатите. Въпросните съди си постановяват решения, когато съдя 500 000 лева са му присъдили обезщетение на съдя Сантиров, който беше обвинен при няколко години в престъпления, които аз лично имам доста тежки съмнения, че ги е извършил. Но след като беше оправдан, българския съд по закона за отговорността на държавата и за вреди, без въпросния да е бил задържан само заради обвинението, му присъждат 500 000 лева обезщетение. Рекордно. Дори няма близко до това обезщетение. По основа, съдебната практика в такива случаи на българските съдилища и на ВКС и на съдилища, в които свършват повечето от делата, когато се отказва касационно производство, са подпорена 5-6 хиляди, а на съдя Санчиров му присъждат 500 хиляди, а на тази битата жена 9 хиляди лева, от които, както ви сметнах при малко, 7 хиляди лева са и разноските, от които трябва тя 3 хиляди лева да плати на побойника. Искате ли ви кажа защо? Защото живеем в държавата на Бойко и в държавата на цацата. А цацата са, те не са българи. Те са предатели. Те за пари и майка си ще продадат. Това е което исках да ви кажа. Продължаваме на другата седмица. Очаквайте нови разкрития за нови магистрати и висши държавни служители. Ще стигнем и до кметовите на общини. Имаме тук нашия кмет, бургаски кмет. Имаме доста интересни разкрития за него, които съм ви споменал, но в следващите предания ще говорим с факти и документи. Да живее България и смърт за предателите!